Аз съм никой. Това е моето На китарата. Това е Свинята майко. А това е Моето разочарование. Нямаш риз. снимка. Мама прасенце и татко прасенце има. Сабокуци. Виждам тази грозна снимка от нашите грешки на стената. Остави на мен! Не знам той е защо казва така. Аз съм специалистът по ремонтите. Единственото по каквото си специалист е да се плюска като ненаситна свиня. Разбира се! Ще закува пирон В газа. в снимката. Добре. Имам още една раздяла след малко. By the way, отивам да ви осиновявам и да ви отсиновявам. Ви не разхвърляйте. Да разхвърляме? Хо-хо-хо-хо! Довиждане. Ма ти какво очакваш да правим? Може ли да ти помогнем за снимката? Също да кажа, не давай на Джордж да пипа по стената, иначе ще го... О, ми трябва метър. Току-що дай Пик си премери газа и няма никаква надежда за отслабване. И молив. Не мисля как да отиста мой да има молив и да... Тук ще закупва пера от Делазесеви. Не, дай, закупи го в мен.